Какво е за теб авантюрата? Лятната авантюра или изобщо авантюрата? Забавление. А какво мислиш за сайта Авантюра.bg? За сайта разбрах от познати. Много се радвам, че се регистрирах и че станах първа за месец юни. Може да намериш хора, които ти допадаш, с които да се забавляваш. Като се регистрира в Авантюра.bg с идеята за конкурса ли се регистрира? Просто е така, викам, ще пробвам, нали, пък каквото стане. И нали, тогава, когато вече ми се обадихте, се изненадах много. Станах много изненадана. Кое ти дава крила? Любовта. Супер! Супер! Тя е истинска. След като се регистрирах в сайта, много ми хареса самото име. Най-вече много подхожда за сайт за познанство. Авантюра, да, разбира се. Така е. И така, след което видях, че има и конкурс и се регистрирах. Чудесно. Красивия сайт, харесва. Да, харесва ми как е направен, харесва ми, че има чат, има какво да се прави в самия сайт. А какво ти е мнението за интернет връзките? В смисъл, запознавате се с някой момче в интернет и после продължавате заедно, вече не само в интернет. Няма нищо лошо. Двама души след като комуникират в интернет И си допаднат. няма нищо лошо да излязат, за да видят как действително, дали действително ще им хареса човека от среща, защото в интернет не всички са естествени, не всички са с реални профили, да, разбира се. Това е една от опасностите в интернет запознати. Да, така е. Определено има тръпка, когато излезеш с човек, който не си виждал, се комуникирал с месеци в интернет. Така и накрая се окаже същия човек, с който си писал. Това ще е най-хубавото, разбира се. Какво е авантюрата за теб? Авантюрата за мен е едно преживяване, една ситуация, която с неочакван край. Мисля, че всеки един човек е преживял авантюра в живота си. Или авантюра. Точно така. И мисля, че самият живот е една авантюра. Не само една ситуация. Какво е авантюрата за теб? Авантюрата за мен е едно страхотно изживяване. Сам ли да позирам? Точно така. Ти си супер, даже ще така ще те снимам така. По-отдалече ще... За мен е нещо много прекрасно. Цялата си супер, няма как да те хвана. Заредено с положителни емоции, така повдига духа, намира нови приятели, нови връзки, евентуално брак, И много други три неща. деца. Да. И много други неща. И много други неща. Точно така. Ама то всичко почна от това, да разкажа. Цяла вечер на толкова, цяла вечер всичките надъхани да ходят някъде, да се забавляват. И в един момент казвам, що не взема и аз да разпусна? Така изведнъж ми обажда. Особено като разбраха, че печеля. Аз бях казала на всички, че си познаят, че ще участвам. И те много така организирано. Имаше един момент, в който се писахме на чата с двама-трима на пилешки. Беше същата. На пилешки. И как се чувства сега една мис авантюра? Много добре се чувствам. Страхотно. Радвам се, че точно аз съм първа за града ми. За самите потребители направи впечатление, че има много контактни хора, което много ме радва. Вътре има хора с различни интереси, споделяме всеки каквото му тежи обществото. И обществото в сайта е много, много добре измислен и дава много добри възможности за запознанство, за намиране на всеки каквото търси, обществото има от всичко вътре. Да, може да намерите и половинката си вътре, не знам. Всичко е въпрос на късмет и желание, да. И постоянство, и вкус, да. Нещо за екипа на авантюра? Хората, които са създали сайта? Поздравления за хората, които са създали сайта. Поздравления за тях. Много добра идея. Освен като наименование и за този конкурс, който са измислили, определено е много хубаво това нещо. Дават възможност наистина на красотата. Така е. Очакваме нещо ново, да ви изненадате.